Здравейте на всички! Днес смятам да разбием 5 мита, които се говорят за калистеника. Масово ми е правило впечатление как с лостове се твърди, че не може да се натрупа мускулна маса и не може да се наедрее, което далеч не е така. Мога да ви докажа, има и проучвания и всякакъв вид доказателства, от които естествено може да се докаже точно обратното. Започваме с мит номер 1, който е, че не можем хубаво да изградим мускулна маса, когато тренираме на лостове само с собствено тегло. Което бих казал, че е малко 50 на 50, понеже много зависи как тренирате и при двата случая, билото на лостове или фитнес, може да се изгради доста добро количество мускулна маса при правилната тренировка. Например, при лостовете, в случай в който вече вашето тяло ви идва твърде леко, може да използвате допълнителна тежест, като това ще усложни вашите тренировки и ще добави допълнителен плюс към вашия мускулен растеж. Но при калистениката имаме доста голямо разнообразие от упражнения и доста голям набор, от който можем да избираме и да таргетираме мускулните групи по доста различни начини, за да получим максимален мускулен растеж. Стигаме до мит номер 2, в който се говори, че калистениката е главно за начинаещи, а не за по-напреднали спортисти. Като се замислите, самият спорт предлага толкова различни вариации на упражнения, имайки предвид, че може да добавите много различни допълнителни тежести, за да си усложните самото упражнение и един вид силно да напреднете в самото упражнение. Този мит можем много лесно да го разбием, именно като споменем колко голяма свобода дава самия спорт да изпълнявате различни упражнения, които естествено не ви лимитират само до един лост, ами може да използвате допълнителна тежест, ластици и какво ли още не, само и само да можете да си таргетирате мускулните групи по доста по-адвенст начини и естествено това би довело до по-добро развиване на мускулатура. Стигаме до третия мит, в който се твърди, че не можем да увеличим нашата сила при тренировките с калистеника, и тук идва моя въпрос. Естествено да споменем всички статични елементи, например предна везна, планч, хендстенд, one arm handstand. Тези упражнения не изискват ли сила? Естествено, че изискват. И точно там с упражнения и с отдаденост в продължителен период добивате силата, за да ги изпълнявате. Естествено, че самия спорт предлага даже доста варианти, които може да изпълнявате и да придобиете допълнителна сила в различни области. При предната везна придобивате доста голяма сила в гърба и доста голяма дърпаща сила. От друга страна, планча придобивате доста добра бутаща сила и придобивате огромна сила в раменете. Така че този мит можем да твърдим, че си е брутално разбит. Стигаме до мит номер 4 и в него се касае за това, че хората, които тренират калистеника, нямат реално нужда от почивка, защото според тях тялото не се измаря кой знае колко с базови упражнения и с тежестта на теглото ни. Което е много странно, че се твърди, понеже дори с собствено тегло самите упражнения, доста добре изпълнени, могат да доведат до доста добра мускулна треска на следващия ден и естествено ще трябва малко време, за да може нашият мускул да се възстанови, и както при всеки друг спорт, това все пак си е някакъв вид умора, особено при хората, които изпълняват статични елементи и то по продължителен план от време. Стигаме до нашия последен мит, в който се касае, че повечето хора, които тренират калистеника, са ниски и набити. Много зависи, всеки човек е различен и както има много високи хора и тежки, така има ниски и леки, и това, че те са избрали да тренират калистеника, не означава, че са го избрали, защото на тях им е по-лесно. Именно те са го избрали, защото им е било интересно, а не защото да им е по-лесно. Така приключваме нашето видео. Надявам се да оставите коментар с вашето мнение и ще се радвам, ако се абонирате и харесате видеото. Благодаря ви за това, че гледахте видеото и бяхте с мен. Чао и до следващото видео.